Бягаш ти от мен, когато ме прегръщаш. С пистолета пау-пау и убивам всяко Барби. 4:20 май е време за награди. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш? Като паля и не можеш да ме спреш. Май се напич, ма такова нещо няма. Дарби бе, бич, панамера с панорама. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш? Като паля и не можеш да ме спреш. Бягаш ти от мен, бягаш ти от мен, или пак се връщаш. Бягаш ти от мен, когато ме прегръщаш. Бягаш ти от мен, или пак се връщаш. Бягаш ти от мен, когато ме прегръщаш. Вече хванат, фекшън, драма. По-ме гледаш през като ходи пъти на мама. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш? Като паля